студиото на Дарик във Варна е Иванка Атанасова, която е психолог по проекта "Не на агресията". Един проект, по който Дарик Радио е медиен партньор на Фондация Владиславово. Здравейте, госпожо Атанасова, и добре дошли при нас. Здравейте, приятно ми е. Приключиха обученията по проекта. Вашата тема, по която занимавахте участниците в проекта, е именно агресията. Да, до момента са проведени 4 обучения в целевата група 15-25 години, като бяха разделени по възраст на 2 групи 15-19, 19-25, а тези 2 групи съответно, за да са по 15 участника, на още 2, т.е. станаха 4 групи, които проведохме обучение по тази тема агресията, причини, разпознаване и преодоляване. Да започнем с причините за появяване на агресията. Оттам какви са те? Най-общо се формират няколко такива причини. Едната важна и съществена причина е, че агресията се придобива като поведенчески модел от семейството. Наблюдава се, че много деца, които са свидетели на такова поведение в дома си, те го приемат като модел и го пренасят след това в обществото, сред своите познати и така нататък. Има деца, които въпреки този модел пък успяват да се справят на по-късна възраст. Малко вече в по-израсналата група се наблюдава, че те отчитат този модел за грешен и намират начини и други стратегии, с които да се справят и не достигат до това агресивно поведение. Друга причина, която се наблюдава, това са честите конфликти. Когато хората възникнат между тях конфликти и нямат изградени стратегии за справяне извън агресивните, те отново прибягват до агресия, като ако трябва да кажем за агресията, има различни видове. Аз малко тук ще прилея и към разпознаването на агресията темата. Много хора не разпознават извън физическата агресия другите форми на агресия. Тоест, словесната агресия, социална, има една така наречена социална, която се състои в това да критикуваш другите, да говориш зад гърба им, да им се присмиваш пак зад гърба им. Факт е, че ние проведохме и анкети на това обучение и в резултатите, които в момента обработвам, някои от децата са посочили, че не са свидетели на агресия. Малка група са, но са го посочили това, а по-нататък във въпросите те казват, че са били свидетели на присмех, на обиди, на изнудване, които също са форми на агресия. Но те не се разпознавали като такава. Точно, това насочва мисълта, че те всъщност не я разпознават и това беше и целта на обучението, да могат да разпознаят всички форми, не само общо познатата за нас бой, удари, блъскани и така нататък. Физическата агресия, да. Други причини, освен моделите, това, което в медиите се случва. Много се показват агресивни прояви. В филми има игри, в които има много агресивни прояви също. Битки, кръв, и така нататък. Да. И много често това забавление се превръща като форма на поведение за децата, като нещо правилно и те също биха могли да го пренесат и в своето ежедневие. Вие знаете ли за такива случаи? Лично не мога да кажа, че съм запозната с дете, което на база на това, че е било цял ден на компютърна такава игра, след това отива. По-скоро ми са познати тези поведенчески модели от родителите, които принасят. Всъщност това е изследвано от специалистите и тяхно мнение е, че това, което в медиите се разпознава и се показва непрекъснато, то освобождава деца, които имат задръжки до даден момент и не проявяват агресията си, но го приемат, че е нормално след като го виждат по медиите и след това го отключват и започват и те по агресивен път. Има ли пък обратната ситуация? Модел в семейството на агресивно поведение от родителите, детето до такава степен да се бори с това, което вижда, че да отрече агресията изцяло в живота си в последствие? По-скоро за такива случаи съм склонна да твърдя, че съм била свидетел, с мои клиенти в фондацията, с които работя, но казвам в по-късна възраст, не при малки деца, това става при деца вече там 16-17 и нагоре. Когато осъзнаят, че това поведение всъщност е разрушително. И че има и други начини за справяне с това поведение. Това е въпросът, те да видят, че има и други различни начини от този, който са видяли в семейството си. Да поговорим за вербалната агресия, за тази, която не включва физически контакт, така най-общо казано и най-меко казано.
Освен присмех и обида, каква друга може да бъде? Аз споменах и изнудването като такава. Също това да коментираш с свои приятели, други, с цел да ги злепоставяш, нали, тези други приятели, коментирайки техни лоши качества. Нали, нормално е, нали, недобрите качества. Това също е вид агресия вербална. Писането на различни такива, пак използвайки този език на омразата, за който моите колеги по-нататък ще говорят, това е също вербална агресия. Всичко, с което думи, нали, се използват думи, нали, е част от тази вербална агресия. Можем ли да разграничим поведението в нормалния живот и поведението в интернет? Някои хора са така съвсем спокойни, видимо в нормалния си живот, а в интернет се превръщат в хейтери. Да, наблюдава се в последно време, че, нали, така или иначе много повече време човек прекарва пред компютъра и тъй като в социалните мрежи някак си лицето е скрито, нали, не те виждат, не те познават и много по-лесно човек успява да агресивно да подходи. Няма страха от това какво ще обществото ще каже за него, пред неговите познати. Като не го вижда никой, той така придобива смелост да бъде още по-нападателен. Точно смелостта, да. Стават по-смели, когато са скрити зад компютъра или зад екрана и не ги виждат. Добре, стигнахме до преодоляването на агресията. Как се справяме с това? Така, начините са различни за различния човек. Аз първо това искам да кажа. Всеки човек е индивидуалност и към него трябва да се подхожда по индивидуален начин. Съответно, в психологическата ни работа, ние психолозите се опитваме с хора, които са, нали, така наречени агресори. Така ще си позволя да го така, условно ги наричаме. Да, да им покажем и други стратегии, с които те могат да разрешават било конфликтите си, било, нали, поведенчески да се отнасят със своите близки приятели и така нататък. Аз пропуснах като причините, като говорихме, да спомена, че най-честа емоция, която води до агресия, това е повишение гняв. Нали, когато човек стигне, нали, до там по-високо ниво на гнева си и тогава, ако е, казах, така наречен агресивен човек, той е склонен да реагира с агресия. Ние ги учим как да контролират гнева си, тази негативна емоция. Естествено, всичко опира до нашето мислене, нали, до мисленето на хората и търсим на конкретния човек, кои са конкретните мисли, които повишават гнева. Те, ако успеят тези хора да намалят гнева си преди да стигнат до агресивното поведение, съответно, вече сме направили една крачка за преодоляване на това. Добре, издайте ни някаква техника за преодоляване на гнева сега. То е ясно, че за всеки индивид е различно, но всички ние имаме нужда понякога да спрем това чувство, тази емоция. Значи, единният вариант е, когато се стигне до конфликти, усетим в началото повишаването на гнева, още не сме стигнали до крайната му фаза, да напуснем ситуацията. Нали, да не останем и да продължим да задълбочаваме конфликта или спора, който възниква между двамата човека, да напуснем за момента ситуацията, така нареченото избягване, като след като се успокоят емоциите, с този човек наистина е добре отново да се поговори за конфликта, за причините му, какво се е случило вече в спокойна, нали, атмосфера, за да не се стига до агресия, нали, между двамата. Други варианти са човек да се занимава с някаква физическа дейност. Нали, дори в момент, когато усети, че му се повишава гнева, да излезе и да тръгне да се разхожда, да отдели време. Все казваме, няма време, но по-добре е да отдели някакво време, в което да излезе, да се разходи малко на чист въздух. Физическото натоварване води до смъкване на емоционалното напрежение. Това е друг вариант. Трети вариант мога да кажа, всички сме чували брой до 10, нали, така казаното. При някой има нужда до 100 да се брои. Така е, права сте, да. Каква е всъщност схемата на това броене до 10? Значи ние психолозите знаем, може би и другите хора, че двете полукълба на мозъка отговарят за два различни начина на мислене. Едното е емоционалното, другото е логическото мислене. И когато човек
е в емоция, нали, това полукълбо е активно в момента. Като тръгне да брои до 10, прехвърля от едното полукълбо към другото. Когато мозъкът му е заед да брои, всъщност освобождава емоцията. Да. Точно така. Включва се рационалното мислене, вече логическото и така малко поспада нивото на емоцията. Това е също друг вариант. И вече всеки някакъв индивидуален, някои слушат музика, студен душ. Да, и студения душ стига нали, човека да се усети. Аз пак казвам, много е важно, когато тръгне емоцията, още в началото самия човек да си я регистрира. Нали, тя започва с едно леко раздразнение и когато видим, че това раздразнение почва да се покачва, започваме към ядосване, да отиваме, ето тогава е момента, не да чакаме да стигнем до крайната степен на гняв или до афект. Вече афекта е много силна степен на гняв. Под формата на афект човек, така нареченото пада ми пердето пред очите и не знае какво говори, включително някои хора тогава стигат и до убийства и до много сериозни агресивни прояви. Добре, да, но много хора не желаят изобщо да излезат от конфликтната ситуация, напротив, търсят си я. Ами аз тук една друга техника пак не работи при всеки. Аз пак ще кажа, че не всички техники за всеки работят. Тук вече е въпрос пък другия човек какво може да направи. В момента кажете другия какво може да направи. Да, в момента може да се съгласи, за да спре спора. Дори да не е съгласен с тезата или споренето, нали, с това, което говорят. Добре, прав си. Мога да ви кажа, че много често стъписва от срещния човек, нали, защото очаква противопоставяне, а пък всъщност не се получава това. И го кара за момент така да дръпне назад и да не продължи да се развива емоцията в него. И ако той пак продължи да упорства и да си настоява... Защото е решил, че трябва да се скара. Да, че трябва да постигне своето. Отново, нали, човека, който стои срещу него, да продължи в тая посока. Да, съгласих с теб, няма смисъл да продължаваме. Всичко е наред, да. Така е, добре, прав си. И така някак си да парира спора и продължението на конфликта. Ами другия вариант за мен е много важно говоренето преди настъпване на такива моменти. Хората трябва да разговарят помежду си и когато видим, че някой наш близък реагира с агресия, да търсим начин да му посочим другите варианти. Този човек може би не е намерил за себе си вариант друг за справяне, който не е агресивен. Ако има така значим за него човек, на който съвети се слушва, било приятел, роднина, близък, колега, няма значение. Ако такъв човек успее да му посочи, нали, правилния път, може би също би могло да се намери друга стратегия. Самият човек да си я намери тази стратегия. Госпожо Атанасова, какви са вашите впечатления от участниците в проекта? Те така имат ли желание да живеят в един по-хармоничен и по-толерантен свят? Общество, по-толерантно общество? Да, наблюденията ми от тези 4 обучения са, че наистина тези младежи, които беше групата съставена от тях, наистина имат желание нещата да са различни. Имат желание да няма толкова агресия въобще около тях, въобще в обкръжението им. Освен това, за толерантността много е важно наистина това и те наблюдават самите деца. Това са и техни мнения, че поколенията има някакво развитие. Тоест, по-старите поколения са по-малко толерантни, докато сегашните поколения с времето, с развитието се опитват да приемат различията много по-лесно. Сега това са различни такива особености на времената, нали, в които живеем. Но да, децата имат желание да живеят в по-добър свят, най-общо казано, мога да го обобщя така. Анкетите, които попълват участниците в проекта на агресията, така върху какво са съсредоточени, за какво ги питате, какви са по-интересните въпроси? Ами, значи като основа дали са били свидетели на агресия, дали те лично са били обект на агресия, самите младежи, така ще ги наричам, участниците ни. Освен това, за различните форми на агресия, така има няколко въпроса, до толкова доколкото те са наблюдавали такава или спрямо тях е извършвана такава, или те самите са извършвали спрямо други хора такава в така няколко подточки разположени. Съответно сме им дали и въпрос, в който те да посочат тяхното виждане за преодоляване или за недостигане на агресивно поведение. Първоначалните ми наблюдения, тъй като не съм довършила обработката, е, че, както малко по-рано казах, почти 100% са свидетели на агресия. Тоест,
90 и няколко. Точната цифра няма да се ангажирам в момента с нея. Има няколко човека, които посочват, че не са свидетели, но аз, четейки нататък въпросите, остана с впечатлението, че те просто не разпознават другите извън физическата форма на агресия и затова са посочили първоначално, че не са свидетели, което се оказва, че всъщност 100% от участниците са свидетели на агресията. Тоест нея има навсякъде около нас, според вашите анкети. Точно така. Другото, което прави впечатление, е, че посочват като агресори, пак тази дума ще използвам, вече и от двата пола. Нали, ние сме им задали въпрос, по-често мъже, по-често жени или и от двата пола. Почти масовото мнение е, че вече агресори са и от двата пола, т.е. не само мъжете, както така в обществото се разпространява, или аз съм с такова впечатление идеята, че мъжете са по-агресивните, жените не чак толкова. Оказва се, че младежите са свидетели на това, че и двата пола извършват агресия. Други впечатления, които ми правят, най-често агресията наблюдават на улицата, много малко има посочили в дома. Въпросът е дали на улицата, в дома, в интернет, значи двата отговора, които се открояват е на улицата и в интернет. И някои от децата, които още са ученици, посочват и в училище. За физическа агресия не са чак толкова много отговори. Не са малко, но не са и толкова много. По-често те са свидетели на този вид вербална агресия, за който говорихме, присмех, обиди, нагрубяване и така нататък. На този вид агресия по-често са свидетели. Много от тях не реагират агресивно. Това ми прави впечатление, че по-голяма част от тях споделят, че не отвръщат с агресия, но тези, които споделят, че имат агресивни прояви, го слагат в категорията, че така, когато някой към тях насочи агресията, те така му отговарят по този начин. И различните неща, които предлагат за изход, много често спорт предлагат, да се посещават различни спортове, разходки, също предлагат разговори с приятели, колеги, т.е. това също е вариант за намаляване на гнева и на негативните емоции, когато разговаряте с някой близък. Танци и изкуство също посочват като варианти за справяне с агресията. Така, желанието им да се подходи с разбиране към другия, също съм срещала в отговорите. Т.е. да се вслушваме в мнението, не да тръгваме да спорим и да оспорваме на другия мнението, а да се опитаме да го разберем, дори да е различно от нашето. И най-общо това е към момента, което по анкетите мога да кажа. Какво ви предстои по проекта сега? Приключиха обученията, следващата фаза каква е? Да, след тези обучения на тези 60 човека сме направили 2 екипа по-малки от по 6 човека в 2 различни възрастови групи. Тези малки екипи, с тях продължаваме да водим тренинги. Ние всичките обучители правим тренинги, на които също дискутираме и коментираме тези теми. От тези 2 екипа, като краен вариант, трябва да се изготви някакъв продукт, може презентация, може те самите какъвто решат, в който да си изложат тяхното вече лично мнение за дали вече разпознават агресията, форми и тяхните начини за преодоляване на агресията. Това е, което предстои. И там различни други събития, но те са вече по-нататък към края на проекта. Още за тях няма да говорим. Да. Много ви благодаря за този разговор. Иванка Атанасова, психолог по проекта "Не на агресията", в студиото на Дарик във Варна.